дам този въпрос. Така и направих. Молих се, постих и от цялото си сърце и с всичка сила попитах: Боже, какво искаш да направя? Кой е пътят, който искаш да последвам? И в продължение на 2 седмици стоях на едно място и се молех дълги часове, докато бях буден, и постех колкото можех. После заспивах и като се събуждах, се молех отново и питах Бога: какъв е моят път? След 2 седмици на молитва и пост, аз нямах никакъв отговор. Много се обесърчих и си казах: забрави за всичко. Какво е това? Нямаше как да разбера какво иска той. Дори не знаех вече дали Бог съществува. Бях пропилял живота си. Бях се страхувал през целия си живот. Опитвах се да върша всичко, което би угодило на Аллах, а сега той ме обърква. Ако Аллах е толкова велик и познаваше сърцето ми, щеше да види, че го обичам. И какво значение има с какво име го наричам? Той знае, че в сърцето си го обичам. 2 седмици аз седях там и се молих и нищо не се случваше. Казах си: ще си върша каквото си знам. Ще си ходя по своя път. Ще върша каквото си искам. И точно в този момент почувствах, че Божията сила изпълни стаята. В исляма най-големият грях, който можеш да извършиш и никога няма да ти се прости, е да се усъмниш в самия Бог. Да се усъмниш в ученията му, в пророка му, и аз бях направил точно това. В исляма те учат, че Аллах никого не посещава. Бог никога не посещава човешки същества. В този момент чувствах, че съм извършил най-големия грях в исляма, който никога няма да ми се прости. Божието присъствие беше в стаята и аз веднага се сблъсках с Неговата святост. И всичко това се случваше спонтанно. Изправен пред Неговата святост, усетих, че слага този товар на греха върху мен. И аз знаех, че понеже е справедлив, той трябваше да ме убие. Трябваше да ми изличи от лицето на земята, защото аз бях толкова пълен с грях. Плачех, защото, честно казано, не исках да умра. Но знаех, че нямам шанс. Той беше толкова свят, а аз бях толкова нечестив. Изтичах до ъгъла на стаята, хванах се за главата и започнах да викам: Боже, прости ми, Боже, прости ми. Казвах: прости ми, прости ми, прости ми. И докато плачех и казвах: прости ми, почувствах, че някой ме докосна по рамото и каза: прощавам ти. И в мига, в който тези думи бяха изговорени, физически почувствах, че ми е простено. И не можех да го разбера. Ние казваме в името на Бога, който е милостив и жалостив, но не знаем дали сме простени до деня на съда. Затова няма и един стих в Корана, в който да се казва, че Мухамад е на небето. Той трябва да чака, както всички други, до деня на Кияма, денят на Възкресението, и всички ще бъдем съдени в този ден. И как така? Кой е този Бог, който каза: простих ти, и аз се чувствах опростен днес? Попитах: кой си ти, че можеш да ми простиш и аз се чувствам опростен днес? Той каза: аз съм пътят, истината и животът. В момента, в който чух тези думи, знаех, че са от голямо значение, но нямах абсолютно никаква идея какво означаваха те. Все още нямах представа кой е този Бог. Затова го попитах: как се казваш? Исус Христос, живият Бог, отговори той. И в момента, в който изговори тези думи, сякаш всичките ми кости изчезнаха от тялото ми и аз паднах по лице и започнах да плача в присъствието на Бога. Просто плаках и вече са минали 18 години, но все още не мога да забравя Неговата любов и милостта му. Не мога
Не мога да забравя какво направи Той за мен в онзи ден. Той каза: простих ти. Аз се почувствах опростен. Паднах на колене и плаках, защото толкова години се опитвах да угодя на Бога и нищо, което бях направил, не можеше да му угоди. Нищо, което бях правил, не трогна Бога, когото познавах. Чувствах се толкова измамен, защото ми бяха казвали, че това е Бог, а не беше. Казваха ми да убивам по пътя на Аллах. Но тогава този Бог ми каза: обичай като мен, прощавай като мен. И аз знаех в сърцето си: да, това е Божията истина. Бог е прошка, Бог е любов. Плаках в продължение на 2 часа и просто стоях при нозете му. И всеки път, когато поглеждах нагоре, виждах нещо като екран на телевизор. Виждах хора от всички различни поколения и различни националности и произход. Във всеки човек, когато виждах, можех да видя всички грехове, които бяха извършили. И това ме съкруши. Казах: Боже, аз живея между всички тези хора. Всички те са грешници. А той ми каза: Афшин, колко лесно простих на теб. Казах: много лесно. Веднага добавих, както ние казваме на фарси: лесно като да пиеш вода. След малко казах: не, дори по-лесно от пиене на вода. Той каза: както простих на теб, така лесно мога да простя и на тях. Кой ще им каже? Казах: изпрати мен. Той каза: иди. Ето как станах християнин. Аз се помолих: Боже, изпрати ми Библия. В затвора някой от някакъв друг отряд идва при мен, подава ми една книга и казва: това е, което поиска. Аз говорех урду и хинди добре, но забравих да му благодаря. Знаех, че това е Библия. Казах: Боже, аз се помолих снощи и тази сутрин ти ми отговори. Толкова е чудесно, ти ми отговори. Ти си мощният Бог. Ти снабди това, от което се нуждаех, толкова бързо. Това е живото Божие Слово. Аз поделям своето свидетелство, за да могат други да чуят за този всемогъщ Бог. Не очаквам никой да стане християнин поради моето свидетелство. Моето свидетелство си е само за мен. Искам хората да разберат нещо. Това е историята на всемогъщия Бог, който може всичко. Той търси всички отворени сърца.